Живота е низ от избори. Зависи кой избор ще направиш и как ще си го направиш. Желанието ми за женитба на 16 годишна възраст. Тогава исках, освен че исках да бъда медицинска сестра, в един момент повече исках да бъда съпруга, майка, снаха. Аз тъкмо вече се оправям в Разград, ще се местя в София, ще уча, ще бъда студент и идва една част, трябва да се жени. Моята баба се оженила на 16, моята майка също. Всичките ми роднини са на по 16-17 се женили. Ние бяхме 35 души клас. Да. И останахме само 7. Повечето бяхме момичета. Омъжват се, приключват обучението си, не ходят на училище, стоят вкъщи, вършат битовите женски неща и живота за тях е само това. Момичетата на моята възраст вече са женени, не искат да учат, като цяло са свикнали с домашния живот и бързат да се оженят, както казах. Повечето момичета се омъжват. Мои приятелки, познати, съседки. Аз имам такива приятелки. За жалост познавам много момичета на моя възраст, които вече даже си имат и дечица. Има и мои приятелки, които са се омъжили доста рано. Някои момичета си мислят, че като се омъжат, биха могли да получат повече свобода. Други, защото техните родители просто не им позволяват да излизат и те си мислят, че когато се омъжат, те ще имат тази свобода, която имат при родителите си, но това е грешка. Бях доста така спирана от родителите ми да излизам навсякъде, където си пожелая. Тоест имах контрол от тях. И първото ми гадже, за което те знаеха, след известно време не го одобрявах. Решиха, че ще е по-добре да се разделя с него, да нямаме общо. Обаче аз тогава съм много влюбена и решавам, че това не могат да го преценят те. Аз кога ще си приключа връзката с него и как ще продължи живота ми. И че те не знаят кое е най-доброто за мен. И само единствено аз знам. И в периода, в който имаше доста така пререкания между нас за него, аз просто решавам, че е по-добре да заживея с него, да избягам с него, да се скрием някъде от всичко и от всички, да бъдем само двамата и така един ден те ще се примират с това нещо. Тия, които познавам, само аз бях старата мама. Само аз с така толкова голяма се омъжих. Просто в такава общност живееме, че сякаш ги въвлича много бързо. Много ги влече. Много им е интересно като че. Просто за съжаление, за огромно съжаление. Влюбват се много рано, мислят си, че това е нещо, което трябва да направят първо и приключва абсолютно всякакво образование, развитие. Баща ми е искал да ме мъжа, даже намирал хора, на които да ме даде. Но аз съм единствената от семейството, която му е казвала, че ще учи и че няма да се жени. В принцип нямам такава възможност да се натъквам с него, защото докато съм била на 2, те са се разделили с мама и аз се живея с нея. Но миналото лято той беше дошъл, тогава се видяхме, седнахме да се говорим и се отвори тема за това. Защото баба ми, неговата майка, много иска да ме мъжи. Много иска да ме мъжи, защото хората са били богати, имали много възможности, имали
големи къщи, има теснота. Аз съм Яна Маринова, родена съм и живея в град София. Аз съм Антония Милчова Цветанова, от село Арчар, на 16 години съм. Казвам се Мерилин Радославова, на 15 години съм и съм родом от Самоков. Аз съм Малера, на 16 години, от град Видин съм. Вергиния Александрова, на почти 17 години. Аз съм Сара Сенова, на 17 години, почти 18. Аз съм Теодора Илеева, на 16 години съм, от град Ямбол. Аз съм Мария Димитрова от Монтана и съм 10-ти клас на 16 години. Смятам да уча, да продължа след средното, да стана учител и да разбия стереотипите. Не съм омъжена, за което много се радвам. Аз съм още малка, имам цели, имам мечти, искам да ги постигам и не се чувствам готова за брак все още. Аз не съм омъжена. Не знам какво искам да уча. Колебая се между право, педагогика и може би икономика. Искам да счупя този стереотип, че ние, ромките, сме само една красива кукла и трябва да бъдем домакини. Според мен вече трябва да повечето ромски момичета да учат, да следват мечтите си, да станат важни за самите тях, да бъдат гордост за тяхното семейство. Не съм омъжена и мога да кажа, че се гордея много с това. Имам да видя, имам да се обучавам, да завърша, да отида в университет. И искам да променя представите на хората за ромските момичета. Искам да кажа на момичетата, които бързат, че за всяко нещо има време. Поставяй винаги себе си и целите си на първо място в живота ти и всяко нещо ще дойде, когато му е времето. Искам да се образовам, да създам кариера и вече за абсолютно всичко си има време и вече когато е писано, ще си намеря моята половинка и аз ще създам семейство, но не на тази възраст. И за мен и за моето семейство това нещо не е нормално. При нас на първо място е образованието и като цяло не мисля, че в моя живот би се случило нещо такова. На ранна възраст аз да се омъжа. Казвам се Катя Христова, на 28 съм вече. Да. Майка на 2 деца. Завърших право. И много се радвам. Всъщност чувствам се, по някакъв начин се чувствам горда от това. Казвам се Славка Андреева, първи курс студент, Медицински университет София. Казвам се Зорница Димитрова, на 21 години, от село Малорад, Врачанско. И би трябвало да си вземем някаква поука от това, че да се омъжиш на такава възраст не е най-правилното решение. Има неща, които трябва да изживеем, които трябва да ни се случат, просто за да, ако не друго, то поне опит да натрупаме, уроци да научим и тогава вече, като големи зрели хора, знаещи какво правят, да вземем такова решение. Искайте. Момичетата могат колкото и момчетата. И ромите могат колкото и останалите. Можем. Това, че сме момичета, не пречи. Това, че сме роми, също не пречи. Искайте да сте различни. Не дейте да се опитвате да се вмъкнете в шаблона, в който си ви начертали. Буквално.